Здравейте! Исках само да направя едно по-кратко видео относно речта на папата на 13 септември тази година в Сингапур, в която той изразява становището, че всички религии водели до Бога и защо това противоречи на написаното в Словото на Бога. Ето кратък клип от неговата реч, сложих субтитри на български с превод, за да стане ясно за какво говори. Tutte le religioni sono un cammino per arrivare a Dio. Because every religion is a way to arrive at God. Dirò una comparazione, sono come diverse lingue, diversi idiomi per arrivare lì. Sort of a comparison, an example would be they're sort of like different languages in order to arrive at God. Целият този проект с обединяването на всички религии, за да се създаде една глобална религия, всъщност започна на 5 февруари 2019 година, когато проекта за построяването на 3 сгради една до друга, включително еврейска синагога, мюсюлманска джамия и католическа църква, беше обявен от министъра на чуждестранните афери на Обединените арабски емирства. Строежа на 3 сгради беше завършен през февруари месец 2023 година в Абу Даби, в Обединените арабски емирства, и сградите се напълниха с първите посетители на 16 февруари 2023 година. И въпреки, че смятам, че възгледите на всички хора трябва да се уважават, независимо в какво вярват, те със сигурност трябва да бъдат уважавани като хора, тази идея противоречи на Словото на Бога и не би трябвало да бъде приета от никой християнин. Исус казва в Йоан 14 стих 6 глава: "Аз съм пътят и истината и живота. Никой не идва при Отца, освен чрез мен." Да твърдим, че всеки будист, хиндуист, мюсюлманин може да бъде спасен чрез вяра в друг, освен Христос, противоречи на Словото на Бога. Също така, тези, които вярват, че чрез изпълнение на закона на Моисей могат да се спасят, също са заблудени. Понеже сме спасени по благодат чрез вяра, и това е написано в много стихове. Но мисля, че религиозните лидери, както и много пастори, просто говорят на хората това, което искат да чуят, а не истината, която трябва да чуят. За сега има 3 сгради, джамия, синагога и католическа църква, но в бъдеще какво пречи да се добави будистки и хиндуистки храм? Идеята на пръв поглед звучи идеалистична, да съберем всички религии в една и да заличим различията. Но понеже тези 3 религиозни вярвания си противоречат, реално тази идея е неприложима. Но хората се чувстват добре, като чуят за обединение. Нека да прочетем какво казва Словото на Бога за хората в последните времена, в които живеем, и какъв ще бъде начина на мислене на хората. Ако прочетем във второто послание до Тимотей, 4 глава, 3 стих, там пише нещо много интересно. Защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение, но понеже ги сърбат ушите, ще си натрупат учители по своите страсти и като отвърнат ушите си от истината, ще се обърнат към басните. И мисля, че точно това е, което се случва в момента. Първата причина, поради която една глобална религия не може да обедини противоречивите вярвания на всички религии, е, че на практика е невъзможно.
Ако беше възможно, щеше да е станало реалност и да се предотвратят много войни, откакто е създаден света. Тази идея единствено може да стане реалност, когато Антихриста дойде на власт, и това ще бъде единствения случай в света, в световната история, когато целият свят ще бъде контролиран от Антихриста чрез една световна религия, световно правителство и световна здравна организация, и тези институции могат да бъдат използвани като инструменти, за да има той пълна власт през 7-те години на голямата скръб. И втората причина е, че единствено чрез вяра в Христос ние може да се спасим, и множеството хиндуистки, гръцки, римски, египетски божества, ги наричам в кавички, нямат власт или желание да спасат който и да било. Последното нещо, което те демони искат, е да спасат някой. Нито чрез добри дела могат да се спасят мюсюлманите или евреите, които чрез дела от Стария Завет искат да се спасят. Будистите също няма как да се спасят чрез самоусъвършенстване, и то самоусъвършенстването е прекрасно, но няма как самоусъвършенстването на будистите да спаси човека. И третата причина е, че не всеки е дете на Бога, ами само тези, които вярват в Христос. Ето какво казва Христос по въпроса. Ще прочита какво пише в Йоан, 8 глава, от 42 до 45 стих, където Исус говори с фарисеите. Фарисеите му казват: нашия баща е Авраам, ние не сме родени от грях. И той им отговаря. Исус им рече: ако беше Бог вашия отец, то вие щяхте да ме обичате, защото аз от Бога съм излязъл и дошъл, понеже аз не съм дошъл от себе си, но той ме прати. Защо не разбирате моето говорене? Защото не можете да слушате моето учение. Вие сте от баща ви дявола и желаете да вършите похотите на баща си. Той беше от край човекоубиец и не устоява в истината, защото в него няма истина. Когато изговаря лъжа, от своите си говори, защото е лъжец и на лъжата баща. А понеже аз говоря истината, вие не ми вярвате. И това е главната причина, поради която те искаха да убият Христос, защото не можеха да приемат истината, отказваха да приемат истината, защото се вслушваха в гласа на сатаната, вместо да се вслушват в гласа на Бога. Така че това е третата причина, поради която тези религии не могат да бъдат обединени, защото който се слушва в гласа на сатаната, той не може да приеме истината и да бъде спасен. А вие какво мислите? Дали този проект ще се разпространи по света в скоро време и дали наистина живеем в последните времена? Коментирайте и споделете мнението си. Ако харесвате моя канал, се абонирайте и нека да разпространяваме благовестието на повече хора. Ако не сте приели Исус Христос за Господ и Спасител, няма по-добро време да го направите от сегашния ден. До скоро, бъдете благословени!